работно място, имам и да се съгласи на тази родително-ученическа учителска среща, на която да направим съвместно един разбор на нейният великолепен проект Музикална приказка Дебело. Да припомня само, че нейната идея беше да осигури тя като талант на България и на Германия средства чрез благотворителни концерти, средства за да се обучават децата от нашето училище, от училището, както което съм учила аз. Искам децата да се докоснат до музиката, имайки предвид и условията в съвременна България, че не всеки може да си го позволи. Да припомня само, че тя заради пианото си, подиона и осигури средствата за учителите госпожа Банкова, господин Молов, които да стартира проекта през декември месец, да обучава нашите деца по пиано, подион и пеене. Идеята беше всички деца да бъдат прослушани, всички, които желаят да се докоснат музиката. Така стартираха нещата. Много деца в началото постепенно отпаднаха, тези, които загубиха интерес, но истината, че и голяма част останаха. И едни се справиха, бяха много старателни. Подготвяха се добре, репетираха и постигнаха по-добри резултати. Други така по-нехайно. Причините може да са много. Тя след малко ще ви дам думата, за да обясни, че без труд нищо не се достига. Талантът си е талант, но и е необходим действително много голям труд. Предлагам сега да дам думата, да кажа тя някои неща във връзка с проекта, защото нямаше до сега такова подобен момент. Тя присъства на един от концертите ни тук, по Коледа беше. Видя децата на Дебело, какво бяха подготвили те, за да не чакат всичко да бъде безплатно, за да се потрудят и те за тези часове, но нямаше време за да ни разкаже тя за своята идея и за това какво очаква да се постигне и какви биха могли да бъдат ползите за всички нас и най-вече за децата. Ами, здравейте от мен. Мисля, че всички се познаваме, така че няма да бъда чак толкова официална. Аз се радвам, че всички сте дошли и че ще имам възможност да говорим. Надявам се и ви, ако имате някакви въпроси, да ги задавате и така да се получи една принудена среща. Значи проектът не е мой, проектът е наш. Ние всички сме в този проект и ако работим заедно и с любов и с мерак, както казваме, ще се получат нещата и децата ще имат полза и радост от музиката. Идеята ми дойде след като си избрах една тема за изпита ми по педагогика, свързана с два много известни инструментални педагози. Един е Ханс Гюнтер Бастиан, другия е Никоди Менуин. Никоди Менуин се глава, но няма Ханс Гюнтер Бастиан, само педагог. Те са отделили много време в изследване на, как да го кажа, какво влияние има музиката върху децата и върху тяхното обучение и напредваме също в други предмети в училище, а не само музиката. И резултата, за да го съкратя, за да не разказвам всичкото, на деца, например, в едно училище в Берлин, се е намалили за 4 години, от първи до четвърти клас, уроките по немски и по математика, за сметка на това децата се имат всяка седмица по един час музика. Не музика, а всъщност инструментален урок, нали, с някакви инструменти. След четвърти клас, пускате изпити в други училища, в Берлин, в това училище децата, които са изучавани по някакъв музикален.
музикален инструмент с много по-добри резултати по математика и немски, отколкото другите, които са имали повече часове, а не по музика. Другата не идея, а по-скоро другото нещо, което аз чувствам, е, че всеки има нужда да се докосне до изкуство, още повече децата. За днешно време живеем в един много динамичен, бърз и напрегнат свят. Децата имат нужда и от един отдушник, имат нужда да се докоснат до изкуството. И това е една възможност за тях да го направят. Сега, както казах, ще работим заедно. Надявам се всеки от сърце да прави каквото може да правим за децата. За да се радват, за да се докоснат до музиката, да работим. Друго като, не знам, не ми идва сега на то. Кажете и вие, ако имате някакъв въпрос, целта е да се занимават с акордеон, пиано, значи колкото нам има и вокална група, пеят децата. Аз съм повече по инструменти, нали? Да, мога повече, нали? Да кажем, както и си поддържаме връзка, да говорим как се организират нещата и така нататък. Идеята е следната, както каза Емелия, че в началото очакваш се, това е съвсем нормално, много деца да се запишат, да има една смяна в началото, аз искам първо на акордеон, после искам на пиано, после пак на акордеон, после на линейни интерес. Това е напълно, нали, естествено. Няма да можем най-вероятно да се позволим на една много голяма група от деца да дадем възможност, нали, да имат безплатни уроци по акордеон, пиано и така нататък. Но това ще е под формата на един вид стипендия. Пак ще се говоря за колко ще има възможност, нали, с концертите, които правят там, нали, да го финансираме това нещо, да речем за 10-15 деца, които наистина са усърдни, които имат желание, които са подкрепени също вкъщи, защото тук има родители, знаете, ако не е тяхната помощ, е абсолютно невъзможно за учителите нещо сами да направят с децата. И мисля, че това е стимул за децата също, като знаят, че това са 15 и колко и да са там местата и да се борят да получат едно място. За да могат да учат, да. За да могат да учат. Музиката е нещо много красиво. Музиката е езика на света. Живеем в един много отворен свят. Вие ще имате най-вероятно възможността да излезете извън България, да ходите където си искате. И сега човек може да ходи вече където си иска, който като пораснете още повече. А с езика на музиката всеки го разбира. Ако не става въпрос, че трябва да стават музиканти или нещо такова, просто смятам и чувствам, че музиката дава на всички нещо много специално, което не много други неща могат да подадат. Имаше, които не се подготвяха
не търсиха тук пианто или акордеон, за да репетират. Родители не ни търсиха да кажат, че имам проблем, примерно, и не могат децата, не са освобождавани или пък не са нямало достъп. Това нещо не можахме да разберем, случва ли се, не се ли случва, а няма как да стане без да се прибавя. Само в часовете при учителите няма как да се случат нещата. Тоест трябва да идват да репетират. А тези на пианото, защото на този етап за сега пиано вкъщи няма никого. Би могло акордеон, примерно, и вкъщи да се закупи, защото от самите родители. Вече тук инструмента би трябвало родителите да го осигурят, за да може да репетира дете. Или пък тези, които пък пеят, вкъщи не са репетирали песнички. Дори някои думичките не знаеха, госпожата ще каже, и думичките не много чакат. Значи, тя ще ви каже колко тук е важна ролята на родителите. Само за това казвам, че колегите е общ от нас, че всички да ни го правим със желание и не даваме нещо от себе си, най-вероятно няма да се случват нещата. Естествено е, че децата нещо трябва да правят извън, той е в половин час или 40 минути или колкото и мен е урока. Учителът е за това да им покаже, да им каже как трябва да се упражняват и те след това да се упражняват сами. Малко е трудно, ако няма да сме вкъщи, но затова пък мисля, че ви винаги може да говорите и с учителите може да се говори как, кога се отварят, нали, стаята с пиано, кога са на разположение, ако ли не става въпрос, никога за три децата да се упражняват, ако всяка трябва да им чест, аз съм свирала по два часа на ден седеше мама до мен и гледеше. Това няма как да стане в днешно време, ми е напълно ясно. Никой не го иска децата да свирят по два часа на ден, но два пъти в седмицата, 20 минути, половин час, трябва да го има освен урока. И мисля, че е възможно, нали, и от организационна гледна точка, нали, да се съчетаят така нещата, че да всеки всяко дете да е стигнал до пианото, всяко дете да е хванал бабата седмицата, нали, акордеона. Оттам нататък, нали, може да се говорим, когато някой е напреднал, има нужда от инструмент. Акордеони, поне в България, доста могат да се намерят втора ръка. Пианана, сега това е, да речем, акустично пиано, има и пиана, които са по-изгодни и така. Винаги може да се говори за такива неща, но важното е децата първо, нали, да покажат. А те смятам, че вече са показали интерес. Сега и родителите, нали, да покажат интерес. Така да им се напомня, тая седмица, нали, е към края си, упражнявали се поне веднъж, идва време пак за урока и така нататък. Поне два пъти по 20 минути. Да стане учител по музика, ако той има талант.
ако се труди, ако да не го направи, значи има реализация. Другото, което е, може да стане певец. Сега в тези училища задължително музикално да се изучава инструмент някакъв. Те имат някаква подготовка от сега, ако са полагали труд, може би допълнителни и по-нататък уроци, ако се налага, когато ще кандидатстват. Но така или иначе, оттам в тези училища излизат и тези звезди, които ги наблюдаваме по телевизията и пеят, нали, са все пак изкарват с екран. Вероника Петрова се изкарва от екраната, не само като учител, защото има и ученици, обаче и като ръководител на оркестър, има свой бенд, диригент е, и в Германия получава солидни доходи, за да може да прави това деление за нашите училища, за да могат нашите деца да се докоснат до музиката. И вече последното, което аз да се да е повторя, но пак да наблегна, колко важно е музиката и за другите учебници. Ако деца се учите по музика, ако сте старателни да приемете, ще ви бъде и по-лесна математика. Да, математика. Да, а не, в интерес ли сега такава, че на много родители математика, българска, нали това е най-важно, това да гледам да върви, нали? А музиката обединява много неща, уроците, по някакъв музикален инструмент обединява, значи иска се дисциплина, както при спорта. И развива се логическото мислене. Съчетават се много неща, учат децата по един много естествен начин, без да се налага толкова даже натискане. Те започват даже в един момент да се занимават сами интересно и имат усещането и те наистина правят нещо красиво и са нещо красиво от тяхните ръце или с техния клас. Правят нещо красиво децата. Това е много важно за тяхното самочувствие. Да виждат от малки, че и те могат да направят нещо хубаво. И ни чакаме само да чуем хубави неща. Аз после ще ви го свиря, ако искате. Ако не съм попарвана, да ни чакам някои много въпроси. Кой сега си е тук на акордеон? И кой напия на акордеон? Тъй има колеги, има на кой е напия? Кой е на акордеон? Децата са на Мария Разграя, приятелина. Тя пее и в служи, да, Вилана. Нощи, Преслава, Смияна, Микаела. Това са все от добрите пианистки. Мишо, защо има голям мирец? Кой е Мишо?